А какво става тук? Айде. Айде. То почти на терен. Какво е това са? Ебати пут... Ето от лут ли бат? Няма фаул с центрирането. Суипър, да. Техничен. Та... Пусна... Айде... Десет пъти го пусна тото. Е, не са там. Хедера ми е 210. Тво искаш? Е, добър, бър. Тя ще пак. Той, той беше близко. Oh. Good pass. Very nice. That's what I'm talking about. It's over there. Eh, как я кушил. О, да, беше сам, беше сам. Тя никога не пада за нас. Yes! Как го стават сам, бе? Нямат никой в наказател. Ти си дебил. Мен никой не ме говори. Да. Хвали си път. Това защитникът е нещо. Виж, виж. Гледа, никой няма проблем. Сега сигурно ще обърна внимание. Това не е звучното положение. Ти можеш да се удат дрифт. Да, един път стана. Е, стана. Миналия мач, по-миналия мач също. А, е. Как не взима? Тук. То да ме хвата нещо не е. Сори. Еее... Шква така ще ще стане. Супер лесно ги минавам, а не мога вкарам. Подавай. Ей, на кой? Те го пазят. Те май всичките мен пазят, да си идиот. Е, е, не ти знах шифта? Не работи. Чупни.
Семи белици. Не мин. По-добре. Аз. А, това е жди. Аз че... Там? Тука. Тука, тука. Да, бо. Да ги дръпна малко към мен. Те ме преследват. Само да не ти... Те двама го гона, бе, чу. Да. Виж, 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 виж. Ааа, дебили. Да се е случило веднъж, ама те всеки път не го правят. Цепътно сдаде багажа. Дай бе! Бе, натисна го, ама нещо... Той близко. Натисни крак. Подай де! Той ме интеръпна, иначе... Поне щях да е в вратата. Това фука. То това като стичен с... Само един да му взима, само един да му взима. Е, защо бе? Защо не са? То ме пази. Уау! Да, бе. Интересно. Само да не разият. Кия да му се удари в ръцете и да... Влезе. You know how to handle the ball. Keep moving. Nice. Ой, да, да. Бе, бе, не не, що не го паеш, ме? Very good. Move, move. Very good. Тук има някой стил да го по-пад, мога да стил. Долно. Готин финт. Да, на сгубата ти се получава. Да, е едно бро. А? Той го не готови да са. Финта пак се получи с деле обаче. Глед, какво става? Защо така? Аз си го минах без финта, бе. Не мога. Ляво дясно, а, така. Ляво дясно. И виж и сме нещото подаване към Венелин, пак е някакво насрано. Давай... Вие направо, но това ме подни. По средата беше, не беше нито силно натисал и виж къде го изде. Пък предишния път беше на Макс и едва-едва го би. Събато не издържа, тук е при нас. Шит. И аз го имам това. И никога не се пуши. Нещо не го знаеш, това скил да се връщаш бързо за защита. Аз съм го взел на мястото на автоматичното това да се връща като завиеш. И сега ме е малко трудно да завивам, защото съм свикнал с това. Автоматично се завива бързо. И сега гледах как тръгне, два пъти се връщам бързо. Просто забравям. Извеждаш там някъде. Нещо не става с тези удари.